Грижата за природата е нашата страст и задължение. Нашите продукти са от ново поколение, което е по-безвредно и по-щадящо околната среда. Защото дървото е вечният символ на живот, което се нуждае от любов и защита. Ето защо ние сме тук. Защото ние вярваме, че можем всички заедно да преобразим старата дървесина в произведение на изкуството. Или дори нещо повече. Запазвайки природата, която ни обгръща. С белинка, всяка четка е крачка към по-добър свят. Защото едно по-добро утре започва с избора днес. Белинка. Wood forever young.